Карантията. Там е сърцето, там ти просто ги взимаш и го правиш така. Да, и тук са на всичките неща, не сещаш. И ти ги взимаш и някои неща седат, други не, защото на някакви места правят, примерно, свински черва, обаче се правят пържени и се ядат. Всичко се яде, всичко се яде. Зависи къде. Зависи къде е, но аз не мога. Не знам, аз съм малко се притеснявам. Ти си слушал директно. Къде трябваше да съм? Хело! Не, тук аз мисля, че си по-нагоре по-рядо, няма да сте свободки. Hello guys! Приче, по принцип си има алфа, който си се води като... Аз съм единствено който ме гледа и знае, че е комуникатор, че е един месец. Всички други са хората, батълства не им вярват. Иначе съм но и те разбират, брат. Тук са видяли гадното и Някой път ще ви го карам, да всеко го е виждал. Няма скандално е, че си Мама Джордж! Не, няма филм, да разбирам абсолютно всичко. Кой ще ходиш, попечали си? То няма трамвай. Искаш такси? Мога викна такси, няма филм. Окей, сигурен ли си? Не, аз ти вярвам, просто предлагам. Някакво брат, с нами всичко отивам така. И там изживява на високо. Дори децата и не просто дори децата и децата и скепта. Аз сега ще много искам да много. И не огледай хора и се оказва, че почва да гледат. Това, което е добре на и те това ми дахме много добре идея, защото не направиш нещо, което България. И аз съм някакъв. И ти ли си тръгваш? Пробвай. Не знаеш, не е че... Умрял е! Сашо, джонката не мърда. Не мърда в кенефа, не мърда. Сашо, джонката е мърда. Сашо. Джовани.
Джовани е мъртъв, виж. Джовани винаги е мъртъв. Мъртъв е, брато, ходи да го видиш, мъртъв е. Окей, дай да видим дали е мъртъв. Джони! Джони! Мисля, че в туалетната няма абсолютно нищо. Виж туалетната. Аз си виждам. Ти какво видя? В другата. Виж туалетната. Не, в смисъл ще погледна, но... Окей. Какво подявате видях? Какво беше това, което видях тук що? Защо виждам Джони мъртъв в туалетната? Единствените, които сме тук, сме аз и ти. Всички си тръгнаха. Джонката допреди малко беше окей. Джонката е мъртва И в отида до туалетната. туалетната. Джонката е мъртва в туалетната! Да, погледни пак. Няма нужда да виждам мъртъв труп в туалетната ми за пореден път. Какво подявите виждам? Какво се случи? Какво стана? Искам да разбера. Мислиш ли, че знам? Мисля, че знаеш много добре. Не знам. Не, мисля, че знаеш много добре. Обухи се. Джони. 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 Антонио. Мислиш, че се познаваме. Джони, Мисля, че се познавам. Трябва да си ти. Всички си тръгнаха други. Аз съм дебел Брато, и глупав. не се доближавай, ще си тръгна мирно и спокойно. Не се доближавай. Няма друг. Искам да знам едно нещо. Да. Аз съм добър човек. Правя глупости, но се опитвам да съм добър. Дори и с хора като Джонката, които не са... Тогава защо го уби? Не съм го убил. Бих го. Бих Крис. Помниш го? Крис е там. Крис е там, къде ти казах, че е Иванчо. Помниш? Защо толкова си приличаме, нали видя Джонката? В туалетната. Аз съм и Джонката! Аз съм и Джонката! Аз мрази италианци. Мрази! Гледай към И мрази италианци! Мрази италианци! Дани, ела, трябва да си изправен, защото трябва да Не, те не пипам. става кадъра, не става Да, трябва кадъра, да те брат. пипам. Застани изправен, това ти казвам. Застани. Е, тука. Е, тук застава. Не. Заставате е така, брат. За да мога да се вижда, да. Това ти казвам изправен, за да мога и не си слайди. И без качулка не се вижда лицето ти. Дани, разваляш всичко. Разваляш си. Разваляш кадъра, айде отново. Ето ще прегледаш, но ти разваляш всичко. Разбрах какво правим. Няма те удрям, разбрах какво правим, нали? Разбрах какво правим. Отивам, ти ме натисни. И не си твърде агресивен. Естествен си. Окей.